Евентуално предлагам jedan кандидат от публиката, който ще има 18 години, да ми се приближи в такава сцена. Кой вярва да се приближи в такава сцена? Никой не знае. Да й каже някой още един път, ще само мисля. Айде, ние го кой. От коя не се може? Дойде някой? Окей, пропадна інвестування. Защо трябва? Инвестование в Европа. Горе. Причина е